Момчета! От всякъде ги обърка джипки. Не кажа, за голяма работа. Колко значение има? Вие зарали тук, па не мога да брити, мамо стара. Тримайте. Към 38-39 са. Колко били? Към 38-39. Запомни кой е първи и последен помежду тях, който влезе. Ясна работа. Живко! Снимаме! Ами дърпайте! Дидо, дай информация къде сте си вам. По пътя до малкото магазинче и чакаме. Така или иначе ще минете покрай вас. Завода след постата. Чакам Любо Бастула да дойде при мене. Бастула, снима накрая! Бакал, гаргата намери ли та? Как няма да намери? Кой иска да ме намира, бе? Любо, чакам тебе и тръгваме. И голям бастун. То че пие вече тук, ти можеш да вариш пиеш. Боко, Боко! Его Боко! Его Спаркито! Да видим сега короната машина. Интерко. Пак ли го чакаме? И Жанго за навигатора къде? Всичко се вижда, малко е тъмно, ама ще го коригираме. Ако го вижда, да му казва да идва. Кажи му, че идва, бе. Кажи му, че идва, че ми омръзна. Той как чу? Кой да го вижда? Мислиш не да чува? Идва. Това е репортера, бе. Професионално му е. Орята, не го знам къде. Да, да го изям. Тръгнаха нагоре за стъпката, викам, добре, ще тук, че няма и слизане. Любото кътки на штрака, всичките. Идва. Аз на него викам, бе. Гопито самичък, бе. Гопито е май самичък. И като няма видео, нали трябва да се спасява положението? Питай видя в колко ги изкара, виждам, че из тебе. Той не ги чете хич. Момчета, поимаме. Иначе по ключове с провалния телефон трябва. Давай, че нещо му изтинаха гумите.